канадското правителство и с правителството на щата Алберта във връзка с добиването на петрол от така наречените катрални пясъци или петролни пясъци. Технологията, те са две подобни технологии на фракинга. Технологията е доста вредна за околната среда. И в Европа неправителствените организации, които се грижат за чистотата на околната среда, за здравето на хората и така нататък, имаха много сериозни притеснения и претенции по отношение на търговското споразумение между Европа и Канада, именно заради добиването на петрол с технология подобна на фракинг. Заради това делегация от Европейския парламент, в която и присъства, двукратно посети местата, където се добива този петрол. Сега, Канада е огромна държава и има територии, които са тотално необитаеми. Но искам да ви кажа, че това, което видяхме там на живо, колкото и да ни убеждаваха, че е безопасно, че е рекултивирана след това почвата и е възстановено и на места са посадена трева и така нататък, ние видяхме една пустиня. Ама истинска пустиня. И ни казаха, че всяко едно място, което на което се извършва добив, в рамките на 10 години и повече ще бъде рекултивиран. Но за 10 години и повече, а след 10 години, както сме видяли в България, идва фирма, прави нещо и след 10 години, не след 10-та веднага, когато е реализирала печалбата си, е изчезнала, фалирала, трансформирала се и така нататък, не се знае след 10 години какво ще има. Това, което всъщност видяхме, бяха представители на неправителствени организации, на индианските племена и така нататък, които дойдоха и казаха, че са изтикани в резервати, изтикани са без да имат право на глас и територията е тотално унищожена. Оттам започна и дискусията в Европа и във връзка с следващото търговско споразумение между Европейския съюз и Съединените щати. И тогава неправителствената организация и други, не само тази, която представлява госпожа Мариана Христова, написа писмо до всички български евродепутати. Включително това се беше случило и до от други страни евродепутатите, от неправителствени организации, с които се партнират, против петрола, добиван от пясъците и против добиването на шистов газ по технологията на фракинг. В тези разговори и дискусиите като Европейския парламент, не като българския, има възможност да се изкажат мнения и да се чуят експертите. Започна една много сериозна офанзива от страна на индустрията, от страна на бизнеса, който и най-вече компаниите, които с бизнес цел се опитват да направят инвестиции в технологията фракинг или добива на шистов газ. И парламентът се превърна буквално в бойно поле. Стигна се до там, че листата за гласуване беше подменена в последната минута. Сега, по време на дебатите, неколкократно ние буквално бяхме в реално време във връзка по телефона от пленарна зала аз, тя от България и на всяко едно твърдение, което не беше истина, Мариана ми помогна да мога да направя реплика или да мога да кажа и на други свои колеги да вземат думата, за да възтържествува истината. И включително по време на гласуването, в последния момент, диктувайки какво съществува като указания в листата за гласуване, тя успя да ми каже от това, което е обявено в интернет, защото листите за гласуване се обявяват официално на сайта на всяка една на политическите групи, тя ми каза, тази листа е сменена от това, което първоначално вие сте гласували на парламентарна група. Така беше и за останалите. И понеже бях и човека, който показва гласуването, това има официален такъв всяка една парламентарна група, имах възможност, благодарение на нея, да покажа правилното гласуване, така както е взето решението и гласувано на парламентарна група. Може да си представите до каква манипулацията, какви измерения е имала. Сега ще се радвам в детайли да се каже какво причинява
технологията, защото аз съм добруджанка. Рода ми е от тук. И не само защото съм добруджанка, но и като българка смятам, че България първо не е толкова голяма държава и няма необитаеми територии, които да си позволи да превърне в пустиня. Второ, ако България иска да развива туризъм, ако иска да се занимава с производството на храна и с бутилирането на вода, няма никаква логика в това да унищожи потенциала природния, който съществува, за да не може да се случват тези неща и да не може да се прави такъв бизнес. Ако фракинга се извършва в Черно море и без друго с това море, знаете, че има сероводород и има проблеми. И ние трябва да мислим как да го спасяваме това море. А не допълнително този сероводород, нали, да го качваме в горните слоеве, не да предизвикваме земетресения, защото това се случва на местата, където има фракинг, не да отровим морето и почваме. На територията на Добруджа, но не само на територията на България, това обхваща и Румъния, се намира най-големият сладководен резервоар на около 200 метра дълбочина на територията на цяла Европа. Това е всъщност най-големият питеен резервоар на Европа. И чистовия газ или добиването на шистов газ, фракинга и технологията, която се използва, се намира под нивото на това езеро, което е под повърхността. Следователно, ако отровим този резервоар, ние не просто сега в това поколение ще се отровим земята. Ние изобщо занапред ще отровим и питейната вода, и почвата за поколения напред. И това наистина, Добруджа наистина ще се превърне в пустиня, в отровно място. Може един ден чистов газ да е възможно да се добива по безопасна технология, но към момента не съществува такава. Правят се някои проучвания, но нямат доказан ефект, че могат да се използват в индустриални, а не просто в индустриални условия, а не в научни лаборатории. Такъв беше и случай, когато посетихме Канада и Алберта. Да, има такива технологии, но те са само в експериментални условия и в лаборатории. Има много дълъг път това да се направи. Затова в Европейския парламент категорично беше взета позиция да се забрани добива и проучванията за шистов газ, като остават на страните членки да преценят дали да правят проучвания на своята територия. И ще завърша с следното нещо. Ако вярвам в френската демокрация, като една от най-старите, нали, в случая не изключвам гръцката демокрация, но примерно демокрация, по която ние сме се учили, макар че е имало период, в който Франция е направила конституцията си по модела на Търновската конституция. Но вярвам в френската демокрация, която има 300 години, а ние имаме 25 години. И ако Франция надупчи територията на Франция и надупчи Френската ривиера, за да добива шистов газ, може би тогава и България би имала основание да надупчи Варненската ривиера или Добруджа. Затова нека да видим страни, които са доста по-отговорни и гражданското общество е доста по-чувано и има доста по-сериозен демократичен път в управлението на тези страни. Нека да се получим от тях, преди да сме превърнали България в пустиня, защото единственото нещо, с което се гордеем, е даже и в химна ни, ако погледнете, се пее за природата ни, макар че в други химни се пее за битки, за герои и за гордост. В нашия се пее повече за природа. И според мен, ако в България все пак нещо е останало, това е природата, а точно тази природа може да ни храни, тя може да се превърне в основа на развитие и на туризма, ама по-различен туризъм, и медицински, и културен, и исторически, и археологически и така нататък. И България може да се превърне в фактор и в Европа, и в света в производството на храна и бутилирането на вода. Това е което искам да кажа.